Той не обича да говори за това, което рисува, защото не усеща това за необходимо. Думите са ненужни, казва той. Трябва ви само малко тишина и спокойствие и всичко започва да говори само за себе си. И казва толкова много, не трябва да мислиш. Само да усещаш нещата, като позволиш на въображението ти да те води към един вълшебен свят, където всичко е възможно. Здравейте, приятели на BBR TV и на предаването Творецът в мен. Днес имам една много интересна среща с един много специален човек и ще си говорим за мистика, осъзнаване, йога арт и вселенско изкуство. Кой е моят гост? Сега ще го помоля сам да се представи. Привет! Добро утро на BBR TV. Казвам се Милен Стоянов. Намирам се в Уилям Морис, Лойдс парк. Това е едно уникално красиво място, което е любимото ми в този град. Избрах това място да представя и в този уникален ден себе си, моето изкуство, кой съм аз и с какво се занимавам. Би ли ни казал каква е твоята необикновена история и какво ти се случи, когато беше дете? Е нещо много важно, което по-нататък играе много важна роля в твоя живот и как се разви пътя ти по-нататък? Това е история, която не съм споделял почти пред никого. Нещо много специално и много интересно. За обикновените хора това би звучало доста шокиращо. На 2-годишна възраст аз бях отвлечен от извънземни. Нещо, което разбрах в по-късен етап от моя живот. За моя живот това беше нещо доста шокиращо, но в действителност това е нещо много естествено. Голяма част от хората на тази планета са отвличани и това е нещо, част от нашата еволюция. Трудно е да се приеме от хората, трудно е да се разбере, но съжаление това е факт. Хората не преживяват това нещо по съзнателен начин, защото това е твърде шокиращо. Реалността е, че ние сме извънземни същества и хората, които сме на тази земя, не сме обитатели на тази планета. Истинските създания на тази планета са растенията и животните. След време разбрах, че аз идвам от Плеядите, интересно място и специално и всички хора, които са реални съществуващи тук на тази планета, около над 90% те дори не осъзнават това нещо. Това, което съм преживял, е било на моята 2-годишна възраст. Дори не съм бил само аз, това се случи с моя брат. Интересно събитие като спомен е, че малка история, която мога да споделя за това, което преживях на 2-годишна възраст. Когато аз бях в моето си детско криваче, спомена е, че се отвори един прозорец в моята детска стая около 10:30 вечерта. Прозорец в самата стая. Нещо като врата. Това беше осветено със зелена светлина и аз виждах в него цялата вселена. Слезнах от моето легло и когато тръгнах да вървя към него, лазейки, опасността да влязна в този прозорец и да се изгубя в вселената беше невероятна. Затова, когато пристигнах до него и исках да докосна като едно малко дете с любопитство, този прозорец се затвори. И по съвсем естествен, нормален начин, по тези времена имаше само ефирна телевизия, канал 1, нали? Хола в нашия апартамент светеше, защо телевизор работеше и аз идвах да видя защо работи. И реално за мен това беше просто един телевизор в моята детска стая, в моето съзнание. Гледайки този телевизор, баща ми видя, че съм на земята и ме върна в детското ми криваче. Но тази история не съм споделял може би до 1 година. Казвайки това на баща ми, той не можа да ми повярва. Не вярвам и някой друг да го разбере, да го повярва. След време, свързвайки се, може би преди около 1 година, с така наречените учители, духовни създания, те ми разказаха, че всъщност аз съм видял цялата вселена. И споделяйки това пред вас, мога да кажа с ръка на сърце, това беше нещо изключително красиво. Но не е това, което е преживяване с друга форма на създание и същества, а реалната форма на създание и същества, които аз преживях в моето детство, беше като спомен, съвсем съзнателен, че аз и моят малък брат тогава, но по-голям от мене, усещахме един и същи сън, който си разказахме 2 поредни нощи. И състоянието беше, че ние се вдигаме от леглото и летим над леглата си. Усещането беше, че има светлина. Не е нормално в 2 часа през нощта, през онези времена, когато автомобилите, които стояха пред блоковете,
ходеха по селата събота и неделя, но това беше седмичен ден, нямаше шум на двигател на автомобил, имаше просто светлина, цялата стая беше осветена. След това има пълно изтриване на съзнанието и паметта по съвсем естествен начин, за да няма страх и шок. Защото за едно малко дете това е твърде шокиращо. При първото отвличане самия ефект, който не се получи, специално при брат ми не се получи и втория път, защото страхът, който парализира съзнанието, което просто не позволява това по компютър начин да го наречем апгрейдване. Онова, което се случи с моя мозък, в момента мога да кажа, че моята дясна половина на мозъка е свръхразвита. Това ми позволява да имам комуникация с почти цялата Вселена. Това е онова, което получавам и рисувам и създавам. Онези неща, всички, които аз правя, са неща от цялата Вселена. Измерения, светове, неща, които не може да види нито телескопа Хъбъл или нищо подобно. Може би след време хората ще бъдат способни да видят тези неща, но за сега онова, което показвам аз, е картографиране за историята на света. И миналото, и бъдещето, и настоящето, светове, които реално съществуват, измерения. А всичко това, което получавам, са неща като информация от Орион, Сириус, Плеядите, дори от Бог и от така нататък. Но това са реални неща, съществуващи. И когато човек ги гледа, може да усети това нещо. Всичко това е енергия и вибрации. Благодаря ти за това обяснение. Има много хора, които в момента чакат да чуят тази информация, защото много хора наистина се интересуват от такъв тип информация. Все повече и повече има хора, които имат необикновени преживявания, така да се каже. Следващия ми въпрос към теб е каква е всъщност връзката ти с духа? Каква е твоята вяра? Знаеш, че има различни общества. Някои хора казват, аз вярвам, да речем, в Бог, други казват, аз вярвам в Вселената. Всеки си има различна практика и всички са търсачи. Каква е твоята вяра? Имаш ли духовни водачи? Изобщо ти казваш, че до преди 1 година тръгва всъщност този по-осъзнат път духовен. Бих казал, че този път тръгва осъзнато не преди 1 година, а реално започна да занимавам с това преди 1 година съвсем сериозно. До този момент това беше просто хоби. Дали вярвам в Бог или в Вселената? Да, аз вярвам в Бог, но Вселените са много. Не мога да вярвам само в една Вселена. Определено аз се смятам за дете на тази Вселена. И това, което показвам на хората, е именно Вселената. Ще нарисувам хиляди рисунки през моя живот и във всеки един аспект от Вселената аз ще го покажа. Места, градове, неща, които съществуват, уникални места. Учението, което правя, или някакъв водач, всеки човек е собствен водач. Практиката, която правя, е сахаджи йога. Това нещо много ми е помогнало, защото аз съм събудил вътрешната си енергия в себе си, моите кундалини, както и моите енергийни центрове и канали. Моята фонтанела е отворена именно по този начин. Имам връзката с Бог, а йога означава връзка и съюз. Когато фонтанелата е отворена, нашата сахасрара чакра, ние имаме връзката с съединението с себето. Да, аз вярвам в Бог. Бог е във всеки един човек. В нас той се намира в сърцето. Именно там е и духът. Когато става въпрос за вяра, твърде ограничено е да определяме себе си като религиозни хора, защото всяка една религия е изкривена и опетнена. Всеки един пратеник на Бог, докоснат от него, е дошъл да покаже онова, което Бог е искал да покаже чрез себе си, изразявайки себе си. Но религиите са се превърнали в една политическа секта за пари, за власт и за манипулация на обществото. Ти знаеш, че на този етап сигурно много хора ще бъдат така емоционално задвижени с тази информация. Защо сега проговаряш за тези неща? Каква е твоята мисия? За мен това интервю е един експеримент. По моите наблюдения хората все още не са готови да разберат това, което говоря. Говоря сега, но по мои наблюдения би трябвало да говоря едва след 2017 година, когато тази планета ще мине през следващия портал, който предстои. Ако хората не разбират, самата планета пътува в Вселената, тя се движи. Ние не само имаме орбита в тази Слънчева система, но и самата Слънчева система пътува, както и галактиката пътува. Всичко се движи, всичко се променя. По този начин, ние пътувайки на планетарно ниво, ние ще минем през следващ портал, който беше в 2012,
Това беше процес, който трябваше да минем на по-високо ниво. Това не се случи заради твърде нашето забавяне и изоставяне нашето развитие на еволюционен път. Но 2017 това ще се промени наистина и тогава хората ще бъдат по-отворени за това, което правя аз. И не само аз, има хиляди хора като мен. Други се занимават с наука, други са откриватели. Просто всеки човек се проявява по различен начин. Бог се проявява по различен начин. Чрез теб, чрез своята работа, чрез мен, чрез моята работа. Така че не е времето все още, но това е експеримент. Но все пак Бог си знае работата и може би е дошло времето. Това ще разберем след време. Всъщност забелязах също, че както се вижда много ясно, много творци започнаха да стават проводници на изцелителна енергия, музиканти, които влияят по съвсем нов начин. Не по-скоро изкуство, а по-скоро те стават проводници на съвсем друг вид енергия и сила. Кажи ми в детайли всъщност, кога откри, че искаш да рисуваш? Подадено ти беше като мисия ли? Имаш цел с каквато рисуваш, послание ли искаш да предадеш? Защо започна да рисуваш и кога? И какво? През целия си съзнателен живот аз рисувам. Още в детската си градина. Като малко момченце, моите рисунки бяха окачени в детската градина с моето име. Така че, откакто се помня, аз винаги рисувам. Но това, което правя в момента, започна в моите ученически години, където в скучните часове, където нямах особен интерес върху образователната система, която е доста, по-меко казано ще нарека, лъжлива, както повечето неща, за съжаление. Ние живеем в един доста лъжовен свят, в който хората са доста манипулирани. Ако един човек е осъзнат, той разбира кое е истина и кое е лъжа. Тогава просто не се занимава и не обръща вниманието на тези изкуствени работи. В такива моменти аз почнах да се драскам в моята тетрадка и няколко малки фрагментчета почнаха да се появяват доста големи неща. Реално аз започнах да правя това нещо като големи картинки, съвсем аматьорски, може би 2000-та година. В етап от около 10 години за мен това беше едно, нека го наречем, космическо вселенско образование, в което аз бях така наречен ученик. Професионално, ако може да кажем, че съм завършил този университет, аз започнах да правя реални, много професионални, финни, красиви неща след 2010 година, където може да кажем, че аз реално започнах да работя това нещо. А времето, което аз трябва да го представя, защото това не ми се дава специално на мен за мое лично удовлетворение, това се дава за цялото човечество. И аз трябва да го споделя. Не съм човек, който обича да показва себе си, да се показва по някакъв начин, но нямам избор, аз трябва да го покажа. Така че няма какъв по-друг начин, освен интервю, вебсайт, видео, което направих наскоро в Лондон. И може би това е началото за по-високи неща. Следващото ми като намерение е изложба. Но моята цел не е аз да покажа себе си, а това, което ми се дава. Това е дарба. Аз самия съм дар за тази планета. Ти твърдиш, че картините ти съдържат 99% чиста енергия и са лечебни. Разказа ми също в предварителният ни разговор, че има хора, които са усещали, имат картината, да речеме, в дадено помещение и са усещали така промяна в обстановката и в себе си. Кажи ни и за това. В моето духовно развитие аз, достигайки на 20 годишна възраст, чрез много търсене и много различни неща, събуждането на моята кундалини чрез сахаджа йога, това е метод, който ти позволява да усещаш енергиите. А всичко около нас вибрира. Тези вибрации ние може да усещаме чрез нашите длани, като хладен полъх или топлина. Когато насочиш дланите си с внимание в сахасрара, ти можеш да усетиш вибрациите на всяко едно нещо. Човек, храна, картина, книга, филм. Така че, когато има хладен полъх, и то наистина хладен, това не са климатик, вятър или нещо странично, ти усещаш енергията на това нещо, вибрациите. Но когато го правят много хора, които дори лично не те познават и ти споделят какво усещат, това е достатъчно. Но от друга страна, когато срещнеш човек или хора, които се занимават с други неща и могат да замерят като съотношение, като енергия, като сила
и те ти го покажат нагледно, че това е така. Един случай имам, който беше доста важен за моя живот. Преди около една година срещнах един човек в Бургас. Този човек замери с едно махало радиестезист. За мен е най-добрия, не само в България. За да не правя реклама, няма да казвам име, адреси и така нататък. Този човек направи замерване на моите рисунки и когато тръгнах по скалата от 0, той стигна до 90. След това стигна до 99. И каза, това е невероятно. Също се случи с мен. Когато аз му подарих моя рисунка, отивайки при него с молба да помогне на мои близки, с желанието да му благодаря, аз му подарих 2 мои рисунки, като той ми отговори, аз не поемам никакви подаръци без да ги проверя. Това ме е стресна в началото и ме изненада. Повечето неща, които съм рисувал, аз съм ги подарял. Никога не съм продавал нищо, защото това е безценно. Не можеш да продадеш едно къще от Вселената. Каква е цената на това нещо? Но той го замери с махалото си и първо провери дали да получи този подарък или не. Имаше няколко варианта. Не, да и задължително. Махалото отговори задължително. След това той каза, нека проверим какво е съотношението на положителна енергия. И той стигнал 99%. Въпросът беше защо не 199%. Той каза, ако хората, на които си ги показвал, са ги докосвали, тяхната енергия може да влияе. И аз казах, да, много хора са ги държали с ръцете си. Така че нищо съвсем спокойно може да ги наречем дори 100%. Но когато той замери моето съотношение, той каза, ти имаш над 95% еволюционно ниво, така че твоето място на тази планета е просто излишно. Ти нямаш работа тук. Това е просто част от нашия разговор, който беше наистина дълъг и интересен, но все пак ще говорим за мен и моето изкуство. Не е зле да се знае също така, че всяко нещо нарисувано от мен е направено в медитация. Когато аз рисувам, това е съвсем спонтанен, естествен процес, в който онова, което мога да кажем състояние или съзнание, което съм, моят мозък или моята дясна половина мозъка се намира в тета състояние. Тета вълните са най-дълбоко състояние на мозък, където просто няма мисли. Най-дълбокото състояние, в което човек е в едно невероятно спокойствие, мир и тишина. И онази тишина, която е в мен, ми дава спокойствието, състоянието да бъда във връзката с Бог, с цялата Вселена и онова, което ми позволява да предам информацията, която приемам като единственият човек на тази планета, дошъл да сподели неща, които хората трябва да разберат и да видят. Всичко това нещо с времето ще става все по-красиво и финно, защото тези енергии са отвсякъде. Може да кажем, че моят мозък е една антена на радиостанция и приемам неща, които може да приеме всеки един човек. Разликата е при мен, че просто аз съм се настроил. Самият мозък работи по този начин, че аз мога да улавям тази информация и да я предавам. И моето желание е да покажа това нещо, за да видят хората неща, които са наистина много красиви. Точно за това исках да продължа. Ти наричаш своето изкуство вселенско изкуство. И твоето изкуство йога арт. Разбрахме, че все пак занимаваш с йога. Това има връзка с отварянето на твоите енергийни канали. Освен това и другата опитност, която току-що ни разказа. И всички тези мънички неща, които образуват цялата картина, така да се каже. Как боравиш със своята енергия? Знаеме хората, които се занимават с енергийни практики и въобще са тръгнали по този път, знаят, че когато човек вдигне енергийното си ниво, се качва всичко. Не само хубавите му качества, но и лошите. Всичко се вдига, защото на много нива енергията така действа. И моят въпрос, предполагам, че се досещаш, е егото, защото егото е първото нещо, което се проявява. Особено когато човек придобие популярност или бъде избран за дадена мисия. Как ти се справяш с това? Ние всички сме хора и имаме такива проявления. Как ти се справяш? Като всеки един човек, аз също имам его. Всеки един човек има его. Няма нито един човек при живота си, който съм срещнал, да няма его. Ние сме родени и ще си умрем с това нещо. Това е заложено в нашето финно тяло. Егото се намира в нашата лява половина на мозъка. Това са два балона.
его и суперего. Нашата сваристан чакра, което е втори енергиен център, има десен енергиен канал, който започва от нея. Краят на този канал се намира точно в егото. А началото на този енергиен канал започва от работа на този енергиен център с нашите мисли. Егото се надува от нашите мисли. Аз съм голям, аз мога това, аз знам онова. Всеки го мисли това нещо постоянно, всеки ден. Както и аз, както и ти. Но какво е егото? Егото е това, което се проявява през нас. Но когато ние го виждаме и го наблюдаваме, то не съществува. Може да убием егото с усмивка, с хумор, с нещо, което казва, да, аз съм голям, но има много по-големи от мен. Или пък супер егото, което е антипоза, аз съм никой, аз не мога това, аз не знам. Разбира се, егото се развива всеки един човек в определени моменти. Когато ние се родим, имаме фонтанела отворена до 2-годишна възраст. Когато тя се калцира, ние развиваме личност. Тоест его. Всеки един е индивидуално, всеки един е едно его. Проявление на Бог чрез духа. Но Бог се проявява през нас по различни начини, като личности. И всеки има его. То не е нещо лошо, но не е добро. Добро е когато ние не го използваме по лош начин. Лош начин е когато то се надуе. Твърде много издуто его в нашата фонтанела затваря нашия среден път, централния енергиен канал. Тогава ние губим връзката с реалността и изпадаме в илюзии. Хората с его изпадат в невероятни илюзии и тези илюзии им носят единствено проблеми и неприятности. Това е много ценна информация. Радвам се, че го сподели. Как мислиш, че хората би трябвало да работят със своето его? Ние сме той е част от нас, така или иначе. Много е важно да се спомене, че не бива да се чувстваме виновни заради това, защото по различни пътища идват различни внушения, специално кое е лошо и кое е добро. Има постоянно разделение и хората се намират постоянно в някакви дилеми и това увеличава техния дискомфорт вътре. Как ти мислиш, че човек, според теб, защото всеки си има някакъв метод, сигурно, но според теб, какво би помогнало да работиме по-добре с егото, така че да ни служи добре? По отношение на разграничението, мога да кажа, че ето тук на това място, тук се намира Агия чакра, но тук на това място се намира един енергиен център, който се нарича Хамса чакра. Този център говори за нашето разграничение. От друга страна, чувството за вина се намира ето тук. Левия аспект на Вишури чакра, на 5 енергиен център, е именно чувството за вина. В нас българите е заложено автоматично. Мога да дам пример с нашето росто 5 годишно. Ние българите чувстваме доста виновни заради този дълъг период. За тези 5 века се е натрупал в нашето фино тяло, нашата народна психология чувство за вина. Характерно е за България. Всеки българин се чувства виновен. Дори да живееш в Англия, дори да живееш в Америка, ти си виновен. Не знае защо. Това е заложено в тебе. В друга държава се чувстваш по различен начин. Ние се намираме в момента в Англия. Това място е заложено в тази планета, също има енергийни центрове. Тук се намира сърцето. Хората, които живеят отдавна тук, говоря за българите, могат да усетят това нещо, че тук сърцето много лесно се отпуска. Да, наистина има чувство за вина, има проблем с разграничението, но как се намира проблема с егото? Това се случва, когато ние медитираме. Когато сме в медитация, ние нямаме его. Начинът за медитация чрез сахаджа йога е състояние на съзнание без мисли. А нашите мисли са в нашата глава. Когато сме извън мислите, над върха на главата, където е нашата фонтанела, там просто няма мисли. Няма мисли, няма его. Няма его, няма проблеми. Аз кораб съм. И плавам и над, и в, и под морето. И птица съм. И летя с затворени очи в безкрайността си на сърцето. И съм невидим, и съм неуловим. Не принадлежа на никого и нямам нищо. И огън съм, но огънят ми е студен. От светлината съм роден. Получих от ветровете много цветове, докато пораствах и търсех изгубените си криле. Друг въпрос, който са ми задавали: как спираш мислите си?
Това е спонтанен процес. Когато кундалини се събуди, преминавайки през централния енергиен канал, през всяка чакра, тя светва, зарежда се, задвижва се, тогава се установяват нейните качества, тогава ние ставаме по-добри, по-чисти, зареждаме се с енергия, но преминавайки през фонтанелата, тази енергия автоматично работи. Тогава ставаме автоматично в съзнание без мисли, т.е. медитация, както казах. Така че ние просто се отпускаме и всичко останало се случва автоматично. Кундалини работи в нас. Ето тук може да говорим за кундалини. Това е женска майчинска енергия, която се намира в нашата сакрална ос, в основата на гръбначния стълб. Нейното обикновено състояние е навита 3 пъти и половина в своята ос, което означава кундал, което е навивка, или кундалини. Във всеки един човек тя се намира в спящо, латентно състояние, но когато се събуди, тя се разгъва и преминава нагоре. Когато това се случи, ние усещаме над върха на главата и по дланите си, както и в нашето тяло. Тези усещания може да усетим като хладен полъх, топлина, боскане. При всеки човек е индивидуално, защото всеки човек е различен. Но балансът, който имаме, е хлад. Когато медитираме редовно, постоянно, сутрин, вечер, не е трудно, не е опасно, не е сложно. Това е метод, който е част от нашата еволюция. Преди Сахаджа йога има много видове. Хата, раджа, крия и така нататък. Но те са били важни и необходими за момента, в който се появявали. Сахаджа йога съществува от 1970 година и точно тук в Лондон, в Англия, е започнал този процес и е била създадена тази йога. Това е твоят път, йога. Това е твоят мистичен път, така да се каже. Има и много други практики, които хората усещат същите неща. Срещала съм и други хора, които усещат енергията по подобен начин, така да се каже, но твоят път е малко по-особен и по-специален. Кой е твоят най-голям копнеж? Има ли такъв? Ако говорим за копнежи, може би съм единственият човек на тази планета, който има милион и едно желания от гледна точка на копнежи. Бих казал, че моите копнежи са за еволюцията на хората. Като пренебрегнем изкуство, което правя, че това искам да споделя с хората, да обиколя света и да покажа това, което правя. Не защото някаква амбиция, моето его ме кара да се показвам за покъдност. Желанието ми е хората да разберат нещо повече за Вселената. Като образователна гледна точка, те трябва да знаят, че има нещо повече от тази планета, тази слънчева система, галактика, Вселена и Вселени. Бог е навсякъде, той е на различни места и по различен начин. Но моето желание е хората да разберат Бог, да го усетят, да го почувстват, да еволюират и да стигнат по-високо ниво на осъзнаване и да разберат, че ние всички сме Бог, той е във всеки един и ние сме цяло. Как планираш? Планираш ли да работиш всъщност с хора? Разбирам, че от сега нататък ще виждаме повече от твоето изкуство. Разглеждайки твоите картини, хората сами могат да разберат някои неща и да усетят за какво става въпрос, защото е лесно да се говори, но е съвсем друго, когато гледаш и усещаш. Планираш ли да работиш с хора? Планираш ли да правиш различни ивенти, събирания? Нещо, което да привлече вниманието на повече хора, така, да ги събираш някъде? На този етап бих казал, че това е част от моя път. За момента единственото нещо, което мога да правя е да рисувам. Следващата крачка е изложба, но за тази изложба аз съм подготвил една интересна реч, нещо, което всеки може да намери в моя сайт. Написах един постинг в моя блог като блогър преди около 2-3 години, моята визия за светът. Там аз описах много ясно какво може да бъде нашия свят като по-съвършено общество. Свят без пари, без монетарна система, основата на всяко едно зло, онова, в което се крие дявола, сатаната и всички останали демонични общества, масонски, илюминати, кабал и така нататък и за различни извънземни раси, които влияят на тази планета. Така че, ако всеки си направи труда да прочете около за 5 минути това, което съм написал, имам го и в моя блог на български, може да пише Buddha Blog BG, Светът или Yoga Art Universal Art, weebly.com, там е на английски. Там съм разказал доста ясно какво мисля, че трябва да се случи.
но това първо трябва да се случи вътрешно в хората. Нищо не се случва външно, ако не се случи вътрешно. Последен въпрос. Кой е Творецът в теб? Творецът в мен и във всеки един творец, това е духът. Нищо не се случва без духът. Той е този, който твори. Ние сме просто едни инструменти на духът. Много ти благодаря за това вдъхновяващо интервю. Ще чакаме по-нататък да видим развитието при теб и отново да се срещнем, за да видим какво се е случило. Сигурна съм, че ще бъде интересна година. До края на годината ще случат разни неща. Това беше един много интересен разговор с моят гост Милен Стоянов. Ще има и други неща, които ще се случват по-нататъка. Ще покажем негови картини и линкови, където може да прочетете повече за него. Винаги може да пишете на имейла на предаването Творецът в мен, който ще намерите в страницата във Facebook и в надписите след предаването. И да задавате въпроси или ако желаете да се свържете с някой от нашите гости. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на BBR TV.